Семейство Welcome. Епизод 1. Да се запознаем. Това е улица Европа. А това е къщата на семейство Welcome. В къщата живеят госпожа Welcome и господин Welcome. Те са майката и бащата на най-популярните деца на улицата – Ейми Welcome и Зак Welcome. Ейми е на 4 години, а Зак на 5. Те са малки, но могат да правят много неща. Зак играе в футбол с дядо си. Освен това, кара колело. Много е добър. Ейми свири на пиано с баба си и танцува много добре. Тя вече може да брои до 12 и познава часовника. Но братът и сестрата са най-известни с пакостите си. Хайде, Еми, дръж въдицата изправена. Хайде да се качим върху къщата на кучето. О, не, мама и татко се прибират с кучето. Семейство Welcome. Епизод 2. Сам вкъщи. Вратата е заключена. Да се опитаме да влезем отзад, през градината. Качи се на тази кофа и виж през прозореца какво става. Еми, престани да стоиш пред огледалото. Часът е 7. Закъсняваме за концерта. Хайде, качвай се в колата. Една минутка само. Забравих си очилата в спалнята. Какво се случва? Какво виждаш? Вътре са... Но какво правят? Ами... добре са. Качени са на масата. Счупили ли се нещо? Ами... Столовете? Дивана? Лампата? Вазата? Часовника? Ами... Слез, искам да видя какво става. Ами... Семейство Welcome. Епизод 3. Манджа с грозде. Време е да приготвим вечерята. Трябва да сме готови, когато мама и татко си приберат. Ще й приготвим чудесна вечеря. Какво ще сготвим? Супа за татко и сандвич с яйца, домати и лук за мама. И десерт за всички. Плодова салата. Какво ще ни трябва за супата? Отиди в градината и набери домати, чушки и ягоди. Сипи вода в тенджерата. Аз ще донеса плодовете и зеленчуците. Да сложа ли една ябълка? Да! Ами грозде? Да, не забрави и маслините. Ти довърши супата, аз ще взема яйцата за сандвича. Няма повече яйца.
Хайде да направим десерта тогава. Но ние използвахме всички плодове за супата. Можем да изядем супата за десерт. С много сметана. Семейство Уелком. Епизод 4. Шарен зоопарк. Деца, спрете да говорите и ме слушайте. Днес трябва да нарисувате и оцветите любимото си животно, което видяхте в зоологическата градина. Госпожице, а може ли да използваме каквито цветове искаме? Да, но не рисувайте отново върху чиновете и столовете. Но моето любимо животно няма да се събере на този малък лист хартия. Хайде да рисуваме по стените. Аз ще нарисувам жълт слон. Аз ще нарисувам лилава крава. Аз ще нарисувам червена мечка. Аз ще нарисувам зелен лъв. Аз ще нарисувам кон синьо и оранжево. Какво сте направили? Не вярвам на очите си. Сега ще трябва да изчистим цялата стая и вас. Хайде всички в банята. Семейство Уелком. Епизод 5. Хайде да играем. Семейство, днес ще се забавляваме много. Ейми и Зак, всеки да си избере игра и всички ще играем. Ейми, какво избираш? Искам да играем на въже. Аз и брат ми ще държим въжето, а вие ще скачате. Скачи! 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 Скачи, Бъбо! Скачи! Скачи, Бъбо! Скачи! Вдигай се коленете по-високо! Сега е мой ред да избирам. Хайде да играем в футбол. Добър избор. Ще се разделим на два отбора. В единия баба ще е вратар. Татко ще играе в защита, а Еми ще вкарва головете. Вратарят на втория отбор ще е мама. Аз ще съм в защита, а дядо ще вкарва головете. Вкарай с глава!